Жизнено важно е, ако сте били диагностицирани с алопатичната дума за рак, да разберете какво представлява, защото повечето хора се убиват, защото не разбират какво е това. И когато го разберете, ще разберете защо не химиотерапия. И тогава ще разберете, че тук се извършва престъпление, с което хората се измъкват от много дълго време. Когато медицинските сестри наричат химиотерапията дрейно, това трябва да ви подскаже с какво, например, се сблъсквате. Ако вашите медицински сестри са обучени в интравенозна терапия и ще бъдете обучени за химиотерапия, както аз съм, тогава напълно разбирате за какво става въпрос. Когато медицинската сестра ми казва, не разливай химиотерапия върху кожата на пациента, защо не? Казват, че изгаря дупка в кожата. Питаш от какво е направена кожата, разбира се, от клетки. И тогава казвате какво за въвеждането на тази силно токсична киселинна течност в венозната система. И след това, как тя разрушава съдовите стени, всички вени, които се сриват. На много хора не им се казва, но голям процент от хората умират от аортни аневризми поради въвеждането през субеклавиален порт директно в аортата. Тези хора нямат никакви скруполи да убиват хора. Защо не отидеш в кабинета на онколог и не кажеш, искам да ми налеете малко химиотерапия върху кожата? Искам да изпитам реалността на това. Така че за вас, които карате децата си или близките си да се подлагат на химиотерапия, искам да отидете и да вземете сок на Исус и да го нанесете върху кожата си. И тогава кажете, няма да позволя на моя близък да премине през това. Сега вие са чували за Брински, доктор Брински от Тексас, наричан докторът на урината, защото използва терапии с неоплазма. И FDA го преследваха. Той е медицински доктор, разбира се, и беше доста известен с лечението на мозъчни тумори, като твърдеше, че има около 25% успеваемост, което е доста добро в онкологичен контекст. FDA го преследваха, но той имаше парите да се бори и спечели. Те поискаха изследвания и той направи. И това, което беше страхотно, беше, че Брински демонстрира 20% до 25% успех за повечето ракови заболявания, лечими с тези терапии. И това беше публикувано миналата година. След 5-годишния период, те бяха спаднали до 6% в онкологията, докато при Брински беше 20% и 25%. Така че за тези, които в действителност наистина искат дъщерите им или съпругите им или съпрузите им да се подложат на химиотерапия, всъщност изпращате своя любим човек към 5% успех в оцеляването. Сега има толкова много лъжи, чувате как 85%, 65% оцелели. Наистина ли? Погледнете телевизора. Знаете, когато филмови звезди се разболеят от рак. Колко от хора, известни личности, които познавате, са оцелели след химиотерапията? Това изследване е проведено от президента на Американското химическо общество и друг медицински доктор, например. Накратко установиха, че ако не правите нищо, ще живеете минимум 12,5 години. Ако правите химиотерапия до 3 години, това установи изследване. Живеете 4 пъти по-дълго. Те също установиха, че поранното откриване, което се насърчава, води до по-бързо лечение, разбира се, но и до поранна смърт. Точно това откриха. А когато химиотерапията се разлее, и това е само 5 cc разлив на ръката си. Сега, когато химиотерапията се разлее, и това е само 5 cc разлив. Така че кожата ви е поздрава отвън, отколкото отвътре. И така, ако ти дам химиотерапия и изгори дупка в кожата ти, какво прави на клетките отвътре? Тялото ти е изградено от клетки. Унищожаваш клетките и физическото си тяло.